BG Monster. Здравейте всички, аз съм BG Monster и нещо мобизена ми се бъгнал. Нека ще играем Dragon Mania Legends. Играта е готина. Правилно ми и преди. Ма зарежда много. Давай. Играта с интернет. Ой, какво направих? Тия ли са само бе? Тия ли са? Меле, фемеле. Какво да натисна? Меле. Кой че 99? 99. Не, момече сме. Аро! Бе, знам. Играл съм и преди тази игра. Клайм. Дали ще ми... Драконът е жив. Би. Ай, здрасти. By the way. И право. Имам женски дракон. Ко да го правя? О, имам и мъжки, бе. Само камене, аз имам два. Пукнали? Парички. Леле, представям си какво е да си затворен в една глава с такъв ниско интелигентен тип като този. Нека само да отбележа каква чест е за мен да работя с вас. Ако моля за мен да повелява майчица в родната Антапула, можеше да ме види сега. Придържай се към ролята. Защо мислиш, че Течон ще опита нещо до вечера? Оставихте ни в улицата, по която... Ние да не правиха там, да не казвам какво. Той е там някъде. Здрасти, браво! Чупи се! Тука при татето. При татето. Научи се при татето. Не. Разбра би, умен съм. Това тук не трябва ли да иде нещо? Бре, браво. Драгон. Габе. Той е годен. Март. Мен, този просто не ми бе. Това драгон.
Бато. Лава. Трябва ми един ер. Няма да бих мама. Ето. Еми како Данки момчето. Няма да бих. Genial! Ah, bate mais com isso, mano. Normal ataque. Como assim não é, Maria? Vamos caramba. Как танцувате с дракони? Колко? Погледни тук половиността. Това е количеството, което си струва да се. Чув съм се сравнение. Purifier. Suppose you are shading to flank. Опитам. Не знам кой ще стане. Видим кой ще стане. Не бе! Това не ми трябва. Но реклами, но нещо. Ето бу. Ето е. О, лава! Ето е лава! Сега ще се казва. Сега ще се казва. Сега ще се казва. Някой да ми каже. Как ще се казва. Как ще се казва. Как ще се казва. Как ще се казваш? Де, малкия газ ще се казва. За яйцето. Ще го пи. Хана. Baby. Just a baby. To spasana tapka. Już. Nie. Nie, biś. Rad.
драква. Имам си 2 драка. Една битка и 3 тайпа. Хана, вярвам ти. Вярвам ти, ти си моя тим. Питър, няма разправа. Гитма. Не, едва въздух ми като това. Това радио. Супермен до никъде. Май ще имам нужда от подкрепление. Айде, де. Огън, не. Бри, дракона. Край, ядосах се. Господин Лобо, но не мога. Като лоялен служител на такси компанията на деветата планета, отговаря за... Давай. О, леле! Май ще изрежа. Наука, боли. Дига. Чакай, ще чуят един гаден звук. Дабе. Разбрабе. Не. Добре, аз съм БГ Монстър и това беше всичко от клипа.